Добър ден. Добър ден. Мера. Статив, някакви тук, кажи, там стабилизатори, глупости. И човек идва в 9 часа, буквално, 9 часа. Естествено работа, естествено работата не върви. Айде, Йоанка! В момента аз съм най-възрастната, затова казваме молитва. Хванали сме се за ръце, така на този прекрасен фон. Сега трябва да си имаш на здравето, сега на здраве за... Да. Здраве за... Така и сега на здраве за моят рожден ден. Да. Аз нямам. Айде! Айде, Ади! Дано! На здраве. Ти ще караш ли? Тръгна ли си? Не, Не пиеш ли? Виждате ли сега какъв резил? Нямаме чаши. Нищо, аз имам, аз си взех. Да, всъщност къй си има, така че всичко е точно, вече няма. Ще се почерпа специално за Ади да е жив и здрав. О! Ние със Слави ще дойдем така с потниците на дискотека. идваме с потниците. Вас никой не е броил. Ау, как може да кажеш такова нещо, Крис? Собственик тук на едно барче. Той е там малко по-надолу, така че веднага ще ни приюти. Ще познаш всички собственици. Черно с синьо и черния, който е този на кавали. Да, те са ми двата любими. От миналата година черния цял и моя. От миналата година моя бански. Виждате, Криси е хубава, ама ако искате да се погрижите да стане още по-хубава, поръчвайте бански от Сахея. Просто в случая беше концепцията за тебе. Аз сама ще се снабдя, но не знам дали ще ме виждате по бански отново, така че... Да, смисъл, добре, не искате ли да го направите това момиче щастливо? Много щастливо. Адриан, не говори такива неща, аз съм си щастлива и сега. Само да кажа, за който не знае. На горещия стол. Кой е любимия бански на Сахея? Любимия бански на Сахея. От тази година. Това е много труден въпрос, между другото, защото имам доста любими. Не мога да кажа един. Ами да, те всички са ми любими, не мога да кажа един. Значи този много ми харесва, то от новата колекция. Чакайте да го покажа. Видяхме го, Double Layer ни. Много ми харесва този, който Криси беше облечена. Много ми харесва целите, аз съм влюбена в целите. Имам един много специален цял бански, който Криси вчера снима, черен, доста интересен, с златни мотиви, той също ми е много любим. Целият син с камъчета, всички са ми любими, не мога да кажа един. Няма как да изберам. Любим ваш бански имате ли? Мой бански... Може би този с двойния слой, черно с синьото. Добре. Ако ви бяхте жена, това ще да носите, така ли? Точно така. Добре. Ивана, а твоето любим бански? Този, който е двойния, кафяво с бял. Двойния. Няма да го сваля цяло лято, няма да го сваля просто. Ето, само искам да видите, никаква работа не се върши. Тук стилката е аут от Сахея, това е положението, но искам да кажа, че силно се надявам след тези два влога, които ще качим, да съберем повече последователи и също така от миналия път за мъжката колекция да не забравяйте да гласувате, повторно го казвам, ще го кажа на всички познати, които са ме питали за мъжка колекция. Тях? Четвъртия. Значи трима. Ето, гледайте каква предателка. Чакайте сега, секунда. Не сме... Последвай Сахея, защото те последвала убивам, Сахея. разбираш ли? Стилка, ти би ли дошъл с мен да вземе Брат, храната? с тебе навсякъде, до края на света. Я ще дойда, не се притесняй, бъди спокоен. Браво, Крис, добре, ева. Не, аз има най-голям шанс да не си избера, така че аз ще дойда да си купа нещо, ако трябва оттам в крайна. Има биф, бургер.
Охо! Смисъл ми, ни се едно нагоре с краката, не знам как. Все едно са от топ, на стоянята. Ама другия път не го показва и така. Добре, първият път не записах, искам само да видите сега в момента Криси, как най-нагло и демонстративно идва с чужди бански. При нас даже не се беше заметнала нищо. Дойде така чисто по банските да ги видиме. Защото съм много готина за това. Да ни си изфлексва с чуждите бански. Много съм готина. Ако не се е чул, да се чуе. Да, ето и аз ще го кажа. Има с бански. Каза, че е много готина, ако не се чува, да се чуе. Ама той такъв брат само го вади и бам. Има. Даже понекога забравя да го пусне. Но ме кеф как на Волга, брат, е шкурата винаги. Така, само да ви кажа, че часът е 12 без 10, както се вижда, дано се вижда. И ние сега тръгваме да се прибираме към Перник. Динамичен живот на инфлуенсъра. Знаете какво е положението. Така че очаквайте включване от Перник.